Талаците са най-вкусни. Това са зелени листни, объркани с киноа. Маличко тикано само. Морков и зелен. И днес към Бога ще добавим маличко тофу. И изнагрязявам по този начин с тофу. Ето как се получава. Една салата от остатъци. Това е един мрачен ден и вижте аз как сега ще се погрижа за цветята, така си доставям удоволствие. Грижа се за тях и издържат по-дълго време, след което си вземам това цветя. Цветя, свещи, с аромати от планината. Почваме деня си преди плувни практики. За мен чай с джинджифил, без никакви млека. За малката ми дъщеря чай, което е лайка и още един... Сега ще видя точно какво пече. С леко релаксиращ ефект. Защото е сладичък, с маничко соево мляко. Закуска. Това е за голямата ми дъщеря в по-малко количество, тъй като тя не може да консумира много храна, след като тя не може да консумира много голямо количество или твърда храна, тежка храна след тренировки, затова зелено смути. Банан или зелено смути. Не знам как ще се случат нещата. Това е за малката ми дъщеря. Аз определих, тъй като имам едно по-голямо шише лилово, но то замина на работа за на мъжените, като моя мъж също е на чайове и смутите зелено смути днес. И аз съм още на чайчета и зелено смути, което съм прибрала, което ви показах сутринта, така и на себе си отделих за по-късно. Всичко пътува с мен. Сега ще отпия още от моя чай, за да мога да затворя. И така се грижам за себе си. Малки неща. Повечето случаи ние вече имаме изграден навик за това да взимаме, винаги да имаме нещо под ръка. Топла напитка или плод. Винаги носим нещо със себе си, да сме подготвени.